Господин Илия завърши подготовката в курорта Алания. Доволен ли сте от нея? Както цяло съм доволен от това, което свършихме. Мисля, че доста работа се свърши и това е добре за нас, тъй като знаем какви са условията в България, какво щяхме да направим същия период. Добре, че изиграхме и този път и две контроли, които не бяха най-важните в този случай, но изиграхме отговорно, така че съм доволен като цяло от свършената работа. С изключение на този период, където пропуснахме една тренировка вчерашта, около изключение на това, всичко си направихме както се бяха предвидени. Днес Берое изигра контрола с полския отбор Загливе. 1-0 за Берое. Доволен ли сте от нея? Вижте, когато побеждаваш, трябва да си доволен, макар че има случаи, като сме загубили и сме казвали, че сме доволни, тъй като сме видяли някои хубави неща. Днеска в този матч, първото не се получи красив матч, със сигурност. По една причина, с Невчи играхме доста игрово, с топката по-добре, но пък при Невчи ситуацията е така, че те са в отбор, който обича също да играе с топката и остава да играе, докато полския отбор беше обратното. Тяхния стил на игра, предпочитат повече средоборства, повече сблъсъци, ни допуснахме да влезем на тяхната игра и затова стана некрасив матч. Малко бяхме, според мен, нудни, малко по-бавни. Вие бяхте присъствахте ни. Последната тренировка я направихме, работихме само за сила в краката. След това нямахме до 30 часа до мача нормална тренировка с топка. Мисля, че това се отрази до някъде. Че бяхме по-бавни, по-мудни. Това ни попречи да движим по-бързо топката, както виждаш, терена беше много добър. И да се движи по-бързо топката. Когато я движихме по-бавно, нормално стигахме до тези физически сблъсъци, които поляците искаха да направят. И лошо, че ги губихме в повечето пъти. И затова не се получи хубав мач. В моментите, в които играхме бързо и на скорост, им създавахме големи проблеми и стигахме до някакви ситуации да завършим центриране или да имаме по-добър във вратата. От това казвам главното, че играхме по-бавно и позволихме на полския отбор да влезе, да прави това, което е силата, да има повече единоборства и естествено да се опитва да ги печели тези. Има трима футболисти, които са на проби и изкарват подготвителен период в Берое. Тяхната са два. Ще продължат ли? Не, със сигурност, тъй като един е... Можахме да го видим, имаше проблем. Милен игра само 20 минути с Левчи. Със сигурност с Левен. Може да ги видим. Благодаря.